Здравейте, аз съм вашия водещ, Никола Павлов. Днес съм с Добрил Генчев. Ще го поразпитаме за неговите интересни преживявания в скаутството. И това е прометорика. Здравей, Добрил. Здравейте. Как реши да се занимаваш с скаутство? Като цяло почнах преди 4 години да се занимавам с скаутството. Разхождах се в Монкска градина във Варна и майка ми звънна и ми каза да се върна на едно изложение. И върнах се и като разгледахме станциите, видях скаутската станция и грабна ми вниманието. И изказах, айде някой път ще отида, нали? И отидох там, става ми интересно, нали? В началото беше по-сухо малко така, обаче постепенно набирах голям интерес към скаутството и сега вече много ми харесва. И аз организирам събития и участвам в повече и всичко е супер. А кое ти е любимата част от скаутството всъщност? Най-любимата част ми е когато сме на по-големи лагери, дали са национални или световни. Световни, нали, много рядко, но национални, примерно, когато се срещаш с хора, които в повече случаи се познаваш вече, но някакси пак се опознавате, правите общи дейности, имате някаква обща кауза, дали ще е чистене или примерно ремонт или на всякакви скаутски неща, които мога да правим. И да, общо се получават много интересни събития. Добре, доколкото знам за сферата, в която ти се занимаваш, има едни предразсъдъци, нали, по филми, хората примерно раздават бисквитки и така нататък, нали? Какво имаш да кажеш за това всъщност? Да, всъщност това в България въобще го няма това нещо. То е тотална... може би всъщност в Америка може да го има това, не съм много сигурен, но нали, поне в повечето американски филми се виждат такива скаути, които раздават бисквитки. Но да, в България съвсем ги няма тези. И малко е разочарователно, че повечето хора си мислят, че това е скаутство и да. Всъщност, добре, какви знания получаваш, в какви сфери получаваш знания покрай скаутството? Понеже знам, че се занимавате с доста най-различни сфери и получавате доста знания. Да. Общо взето най-много се научаваш да бъдеш самостоятелен и да правиш нещата сам, да бъдеш, нали, да си самодостатъчен някакси. Добиваш умения за живота, нали, в които примерно училището не може да те научи, като примерно да разпънеш палатка или да се ориентираш, ако се загубиш някъде, да запалиш огън, да се стоплиш, да си направиш някаква храна и... Да, общо взето от всичко по-малко. От всичко по-малко, да. Да, можеш да ни кажеш малко повече за всъщност твоите други хобита? Като цяло, също, сега понеже уча в математическа гимназия, нали, това не ми е най-интересното нещо в моето ежедневие. Да. Но ходя също на актьорско майсторство. 2 пъти седмично, нали, от време на време, когато всички се съберем. И също в момента съм доброволец в Черноморски младежки център. Да. То отскоро се образува тази група, но общо там ходим на събития като доброволци, научаваме нови неща и малко се прокриват с скаутството и затова си казах, че ще ми хареса тази идея. И покрай това нещо научих за наградата на Херцога на Единбург, която от един месец вече нали я обмислям. Вече съм сформулирал цели и след 1 или 2 седмици ще започна да ги следвам. И според мен наградата на Херцога на Единбург е много полезна, защото нито отнема много време,
И също така много добро нещо е, че имаш ментори, които ти помагат постоянно, може да ги питаш всичко и това не е нещо толкова недостъпно. Всеки може да отиде и да се запише в програмата с едно. И като цяло е много добро. Чул съм, че е много яко, аз още нямам опит в това, но съм чул, че е много яко и Супер, супер. Беше споменал малко по-рано, така подскачам от тема на тема, но беше споменал, че ходиш на национални и световни събития. Нали? Да. Можеш ли да ни разкажеш за някое примерно световно събитие, на което си бил? Да, всъщност съм бил на две. Ще разкажа за по-вълнуващото. Беше преди 2 години в световно джамборе в Южна Корея. Джамборе е общо като събитие, в което много хора се събират на едно място, в случая, нали, целия свят, и обменят знания и научават нови неща заедно, и разменят контакти и се забавляват. В Южна Корея беше много интересно, понеже бяхме 2 седмици и бяхме всичките на една огромна поляна с палатки. И всеки ден сам си готвиш, като се разделен, нали, по клубове. Нали. За България бяхме, нали, единствените, защото бяхме само 30 човека. И готвиш си, винаги си грижиш за водата, за тоалетната, за всичко. Също междувременно има 1-2 събития като дейности, които се случват през деня. И общо най-якото това джамборе беше, че по средата на него, когато бяхме на един плаж, всъщност чакаме за автобуса и лидерите се бяха събрали нещо спешно и си говориха. Повечето тогава спахме по дърветата и не знаехме какво се случва, но аз не бях заспал тогава и бях дочул, че ще има тайфун. И си казах, това сигурно няма да е при нас, няма да е нещо, кое знае какво, но след 5 минути не се събуждат всички и се опитат да ни успокоят, след като ни разкажат за тази новина. Но честно, повечето от нас бяхме много развълнувани, защото просто такова нещо се случи, със сигурност ще излезе нещо интересно от това. И като опит, и като преживяване. И на следващия ден ни евакуираха веднага. Отидохме нас, специално българите, понеже София и Седжонг, това е един град всъщност е най-новия град в целия свят, в Южна Корея. И него плана за този град е да стане като мегасити. Да. Тогава с много разширена технология, всичко автоматизирано, примерно шофьори, нали, автобуси, абсолютно всичко да е примерно с роботи, като мегасити. И ние българите бяхме там, понеже София и Седжонг са като градове сестри, така ми се вика, и си сътрудничат двата града. И те ни настаниха в едно много интересно място и в продължение на 4-5 дена ни веждаха по яки събития, правиха ни дейности, имахме и концерти. Общо имахме някакво топ преживяване там. Всичко беше, нали, финансирано там от тях, понеже не мога да оставя така събитието, като, нали, мине тайфун и нищо да... Също в края на джамборето се събрахме пак всичките на стадиона, където се е играл финал на световното през 2004, ако не се лъжа. Бразилия срещу Англия, сега така ще го излъжа. Но там имаше един огромен концерт и също тогава се запознахме с Беар Грилс. Не знам дали сте да, определено. Да, той ни разказваше някои неща и беше много яко преживяване. Каме на стадиони с концерт и после се тръгнахме, пътувахме 2 дена на отиване и на връщане
И така мина това събитие. Доста интересно звучи, Bear Grylls, нали, Южна Корея. Дали, с изключение на факта, че е имало природно бедствие, Да. но все пак, нали, за първи път чувам някой да е заинтересован в това, че има природно действие. Да, беше много яко, да. Но това е доста интересна тема, която предполагам можем да обсъждаме за доста време. Наистина доста интересна личност си, с доста интересни хобита и ми промени доста перспективата за скаутството. Обичам да съм обективен, затова специфично и аз много исках да разбера какво всъщност е в детайл скаутството, а не просто да си мисля, че раздавате бисквитки на хората. Много ти благодаря, че участва в подкаста. Беше голяма чест някой с твоя опит да бъде тук. Надявам се и на вас да ви е харесало. Благодаря за вниманието ви и до следващия път.